Различните видове уплътнения се характеризират с различни качества, като дълготрайност, плътност, цена. И тук са показани една голяма гама от уплътнения, които могат да се употребят при плътняването на прозорци. Най-евтините и с най-ниска плътност са донапрените. Те биват различни форми, могат да се изрязват. Това са самозалепващи се донапрени уплътнения. Те са, както казах, най-евтини, но същевременно поради това, че не са устойчиви на ултравиолетови лъчение, изгарят и след една година се сплескват. По-дълготрайни уплътнения са така наречените самозалепващи се гумени или каучукови уплътнения. Те биват с различна форма и големина. Тук има вариант с самозалепваща се лента. Биват чуждестранни и български. Ето, това е на една българска фирма Гомапласт. Ето, те самите са написали 5 години гаранция. Но също с течение на времето се сплескват и загубват еластичността си. Те могат да бъдат във вариант, в който се залепват с лепило и тук се виждат различни видове профили. Могат да бъдат кух профил за по-големи фуги, тук плътен профил, пак по-голям, по-малък профил. Трябва да се използва лепило, както казах, и предварително повърхността трябва да се почисти с спирт. Третия вид уплътнения, най-дълготрайни, са силиконовите уплътнения. Също има и ПВЦ и гумени уплътнения, които също с висока дълготрайност. Силиконовите уплътнения се употребяват особено в заведения, където е малки деца, тъй като те са безвредни, дори при горене, както и при поглъщане от децата, имат изключително висока дълготрайност. Особеността при тях е, че трябва да се използват специални машини за поставянето им. Това са различни оборудване за тая цел, които правят канал, в който влизат ето тези кръченца и те се захващат. Фактически чисто механично могат да се махат, да се бодисва и след това отново да се постави. Ето това е друга машина за поставяне. Тук има вариант на ПВЦ, той е по-евтин. Тези уплътнения са най-скъпи. Цената им варира от между 1 и 3 лева на метър. Самозалепващи се ленти могат да се поставят, както казахме, ето тук. Принципно се работи на вътрешните прозорци, се поставят, като се поставят ето на тази част. Ето, примерно, тук, както казахме, първо трябва да се почисти с спирт и парцал този ръб, за да няма прах по него. След това като се изсъхне, се намазва с лепило, ако не е самозалепваща се лента. Могат да се сложат, както казахме, различни видове размери. Тук в случая виждаме, че ако сложим най-малкия размер, се получава луфт и недобро уплътняване. И в такива случаи може да се използва по-голям уплътнител. Или може да се използва кух профил. А може да се използва и плътен профил, който след това с макетен нож да се отреже точно по каквато форма има нужда уплътнението. Ето тук се показва как е рязан с макетен нож. Силиконовите уплътнения, както казахме, които могат да се поставят с фрезоване с специална машина. Първо се фрезова, ето виждате тук е по 45 градуса, улей, в който фактически влизат кръченцата на уплътнението и после с притискане се поставят, те влизат и по този начин седи уплътнението. Тъй като силиконовия профил е кух, той може да се деформира в каквато е необходимо дължина. Има различни размери, тук виждаме по-малък размер и тук се показва как, деформирайки се, взема различно
положение. Тук се вижда едно друго приложение. Като в случая, където е най-плътно, не е могло да бъде поставено, тъй като като е прекалено плътно се поставя това плътнение, виждате, то се свива до определен, примерно 1-2 мм. Така че тук може да се остави свободно или да се употреби силикон, както ще покажем след малко. Понякога поради изкривяване има различни размери. Ето тук се вижда, че е плътно, докато долу се вижда, че луфта е по-голям. Виждате колко е по-голям. В такива случаи просто трябва да употребим различни видове уплътнения с различни размери. Като тук сложим по-малък размер до определеното место и отдолу употребим просто по-голям размер уплътнител. Важно за уплътнението на вратите е да се слагат прагове. Както виждате тук долу светлината показва, че има голям луфт, но в някои случаи не е възможно да се поставят прагове, тъй като това ще пречи на вътрешната врата да се отваря. В такива случаи отдолу трябва да се поставят специални четки с самозалепващи се ленти с четка или от огъната някакъв плат или нещо заклан с габърчета, за да се намали този луфт. Казахме, на някои места е твърде плътно и няма възможност да се поставя под нея, тъй като ще повдигне и ще постави рамката под напрежение. Затова на такива места, много често, това е където са пантите, отзади на прозорците, където са пантите фактически, е много плътно и тогава се употребява един друг метод, чрез силикон с пистолет. Като за целта има различни видове силикони. Най-добре е да се... универсалният е най-здрав, а акрилният е по-евтин и е много подходящ, също тъй като е гъвкав достатъчно, пластичен. Поставяме силикона в пистолет, отрязали сме край, сме поставили на крайника с съответния размер, може да увеличиме по-голям размер, като отрежеме част от човката и просто нанасяме по този ръб, който обаче предварително сме почистили с спирт и парцал, за да може да залепне добре силикона. Поставяме просто лента от силикон. След като сме положили силикона, трябва да оставим прозореца отворен, да се получи една коричка по повърхността на силикона, за да не се получи едно залепване. И така прозорецът трябва да престои час-два, след което да се затвори. Друг вариант е чрез някаква мазнина да се намаже на отсрещния ъгъл, където фактически се получи затварянето и тогава да се затвори, но най-добрият вариант е да се получи коричка. Той във вътрешността си все още не е втвърден и когато се затвори, той се прави точно, взема толкова разстояние, колкото фактически му е необходимо, за да изпълни фугата, празнината. И ето тук се вижда как се е формувал. Ето, може да видите тук. Точно толкова, колкото му е необходимо. По този начин прозореца не е под напрежение, както би станало, ако употребяваме друг метод, примерно самозалепващо се уплътнение. Друг начин е също тук може да се употреби, примерно донапрен, който се сплесква изключително много, но донапрен, както казахме, не издържа дълго време. Този силикон, разбира се, може да се махне при желание или... Ето тук се вижда как е употребен универсален силикон
и той все още така поддържа гъвкавостта си. Въпреки че е формуван, ето то се вижда, точно ръба от срещния ръб, как е направил тук профила. Но виждате, че все още има някаква гъвкавост. Тоест, той не държи под напрежение прозорец. Тук се вижда как е бил затворен, без да се изчака да засъхне и отсрещната боя е залепнала по уплътнението. Това казахме, че трябва да се избегне, като се остави да се втвърди силикона, за да не залепва за боята.